Една жена отишла при отец Виталий Сидоренко, целунала му ръка. А той казал: лесно ти е да целунеш моята ръка, а вкъщи целуваш ли ръката на майка си? Не, отговорила тя. Значи лицемерна е твоята любов, заключи отецът. Често питал тези, които идвали при него, как се обръщаш към майка си, вземаш ли от нея благословия. Учил ги да слушат родителите си, да се смиряват пред тях, да вземат благословия от тях за всяко важно дело, да им целуват ръка. Веднъж имал такъв случай. След скарване с родителите си, дъщерята починала. Често на майката се присънвал ковчега на дъщеря й, положен в дома. Тя се обърнала към отец Виталий и той дал следния съвет. Иди на гроба на дъщеря си и кажи: прощавам ти всички ругатни, проклятия и обиди в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. След като майката направила така, както я посъветвал отецът, тежките съновидения действително изчезнали. И в писмата към своите чеда отец Виталий постоянно ги наставлявал в почитане на родителите. Простете на майка си, докато е още жива, вървете при нея, прегърнете я и молете за прошка. А ако не е сред живите, идете на гроба и поклонете се до земята и кажете: мамо, прости ми в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Ай вие самите и дайте прошка. Прощавам ти, мамо, когато си ме нагрубявала или проклинала в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обичай майка си, ежедневно я моли да те благославя. Душата на човек, който проявява непокорство пред родителите си, не намира покой. А и вие, майки, обичайте децата си, всички благославяйте, не ги укорявайте, а мило се обръщайте към тях. Благата дума е като вода. Тя е мека, но може и камък да пробие. Дете мое, когато старея, се надявам да ме разбереш и да ме възнаградиш с търпение. В случай, че щупя чиния или разлея супа на масата, защото губя зрението си, надявам се да не ми се разкрещиш. Старите хора са чувствителни. Винаги има и съжаление, когато крещиш. Когато слухът ми се влуши, не мога да чуя това, което ми казваш. Надявам се да на мен наречеш глух. Моля те, повтори ми това, което си казал, или ми го напиши. Съжалявам, дете мое, устарявам. Когато краката ми вече не ме държат, надявам се да имаш търпението да ми помогнеш да се изправя. Както аз ти помагах, когато беше малък, учейки те да ходиш. Моля те, изтърпи ме. Когато започна да повтарям думите като счупено радио, надявам се, че просто ще ме изслушваш. Моля те, не ми се присмивай или да ти омръзне да ме слушаш. Помниш ли, че като беше малък, искаше балон? Ти повтаряше това отново и отново, докато не го получи. Моля те също, прости ми за миризмата ми. Мириша на стар човек. Моля те, не ме насилвай да се къпя. Тялото ми е слабо. Старите хора лесно се разболяват. Много се надявам да не се отвратиш от това.
Помниш ли като беше малък? Тичах след теб, защото не искаше да се къпеш. Надявам се да бъдеш търпелив, когато започна да ставам болнав. Това е част от остаряването и ще разбереш това, когато станеш повъзрастен. И ако имаш свободно време, надявам се да можем да поговорим дори за няколко минути. Винаги съм сам през цялото време и нямам никой, с когото да си говоря. Знам, че си зает с много работа, но даже и да не са ти интересни историите ми, отдели малко време за мен. Помниш ли като беше малък? Аз слушах твоите истории за плюшеното ти мече, които нямаха край. Когато времето дойде и ме прикове на легло, надявам се, че ще имаш търпението да се грижи за мен. Съжалявам, ако случайно подмокря леглото и направя бъркотия. Много се надявам да имаш търпението да бъдеш до мен през последните няколко момента от живота ми. Аз няма да остана задълго, така или иначе. Когато дойде времето за смъртта ми, надявам се, че ще държиш ръката ми, ще ми дадеш сила да си справя лице в лице със смъртта. И не се притеснявай. Когато срещна Създателят ни, аз ще прошепна в ухото му да те благослови, защото ти обичаше майка си и баща си. Благодаря ти толкова много за грижите. Обичаме те. С обич, мама и татко.